I'm gonna be free or die. Скъпи люди, ето дойде денят, в който трябва да застана пред теб, гледайки те в очите, пред всичките наши близки, приятели и пред нашето голямо семейство и да ти кажа всичко това, което имам в сърцето си. Преди точно 4 години и 1 месец ти дойде в живота ми и го отцвети. Господ те изпрати да превърнеш всичко в приказка. Ти си прекрасен, забавен, отдаден, креативен. Ти си най-красивият мъж на света. И надлив, но мой любим. Обичам всяка една твоя черта, защото ти ме накара да разбера какво е да обичаш и да бъдеш обичан наистина. Каквото и да ставаше между нас, нито аз, нито ти не се отказахме от тази голяма любов, защото Господ така е наредил, защото Господ ме е създал за теб и теб е създал за мен. Сигурна съм в това, защото няма друг, който би заменил твоето място. Няма друг, който като теб. Ти си единственият. И ето ни пред нашата църква, пред родителите ни. Ние успяхме. Господ ни държа заедно и ние успяхме да превърнем тази голяма любов в едно цяло, в семейство. Благодарна съм, че нито за миг не се отказа от нас. Затова искам да обещая пред теб, пред Бог и пред всички тук. Обещавам да ти бъда вярна до края на живота си. Обещавам да те уважавам. Обещавам да те подкрепим. Обещавам да бъда добра съпруга. Обещавам да държа на твоята дума. Обещавам никога да не се отделям от теб. Обещавам твоето мнение да бъде на първо място за мен. Обещавам да ти бъда опор във всеки един труден миг, защото такива ще има. Обещавам да бъда твой най-добър приятел. Обещавам да бъда добра майка на бъдещите ни деца. Обещавам да се грижа за теб. Обещавам да те обичам до края на живота си с всеки изминал ден повече и повече. Обещавам да спазвам всяко едно обещание за винаги. You know I got a made up mind. Любимо моя Меган, ти си една красива принцеса, в която се влюбих. Влюбих се в теб, защото знаех, че ти си моят подарък, изпратен от Бог. В този момент искам да те кажа, че ще обичам, любимо моя, обичам всичко в теб, изпрах теб, ще избирам само теб, любимо моя, защото ти си специална за мен. С теб се чувствам обичан, специален и единствен. И ти си единствена за мен. Обичам времето, което прекарваме заедно, защото знам, че до мен стои една красива дама, която обичам и мога да имам доверие за всичко. Обещавам, че винаги ще съм до теб и винаги ще можеш да се облегнеш на рамото ми. Обещавам, че ще се смея с теб, но и ще плача, когато ти е тъжно. Каквото и да ни предстои, добро или лошо, ще го посрещнем заедно. Винаги двама, винаги заедно. Аз ще бъда твой приятел, любовник и верен съпруг.